Здравейте хора, днес както виждате ще играем на Fortnite. Ако видеото ви хареса, струшете лайк бутона, ударете атака камбана и направо нека да започваме. Почнахме играта, аз вече казах къде ще падам. Това ми е втората любима локация, първата ми любима локация ето там при цветята, цветните. Обаче проблема там е, че падат твърде много хора, а пък аз не съм чак толкова добър, както виждате и ги използвам безплатен скин. Ако искате да видите локърът ми в отделно видео, абонирайте се и напишете в коментарите Fortnite. Така ще ми покажете, че имате интерес към играта, защото мисля, че моята аудитория толкова си харесва по тази игра, отколкото Minecraft, защото както виждате качвам само Minecraft и вече има човек при мен. Това не ми харесва. Охо! Добре, намерихме си вече райфъл, помпа, ръкавици и нещо като снайпер. Знам, чакайте да вия как се казва. Deadeye DMR. Нямам идея какво значи. Добре, намерихме човек. Те са... О-о! Охо! Окей. Първи кил не е зле. Добре, тази помпа е доста по-добра, отколкото тези преди ми бяха любими, обаче твърде много губих с тях и затова вече няма да ги ползвам. Добре. Окей, вторият ми кил и ще се надявам само да не идва и трети, няма да е много добре. Джипката ми почти умряла. Не. Хора, има човек, който лети, или това са балони? What? Видях следващият си кил, ето там долу. Така. И не успях. О-о. Добре хора, почти го убихме. Добре, трети кил не е зле. Ще остава джипката обаче, защото с нея твърде много ме забелязват, така че... риби джипка. Хора, намерих си нова джипка. Съжалявам стара, но тази просто ще ми трябва. Намерих си още по-хубава кола. Кажете ми, ако тази ви харесва как изглежда или да сменя нещо в нея, защото не мисля, че е една от най-хубавите, но не мисля, че е една от най-грозните. Ако има човек, най-вероятно ще е силен. Ако е силен, това не е добре. Там се стрелят и мисля там да отида. Road Trip. Опа. Не ме стреляйте, аз само идвам да вия как сте. Добре, един го убих. Айде сега и другия. Така. Окей, почти го убихме този. Така. Вече 5 кил. Там има още един човек, ето го. Само не ме стреляй. Так. И благодаря за киловете. Знам, че това беше гадно от мен, но трябваше да си взема киловете. Тук май вече ще си умра. Знаете ли какво? Отказвам се от този човек. Той слезна от колата си. Мисля тук да отида и да го удара с снайперът. Добре. Той е зад мен. Трябва бързо да си презареда. Добре хора, почти го убихме. Yes! Седми кил. Видим, има балони, има моите ръкавици. Неща, които не ми трябва толкова много. Мерихме си вече трета кола, нова. Всъщност четвърта. Аз се мога да боря просто. И натам също се стрелят, мисля пак да отидеме. Това ще е доста лесно. Не, те се стрелят горе. Май. Аз не мисля да хода. Има и медальон там. Но не ми трябва, защото ако... човек. Добре. И той си замина. И сега мен ме стрелят. Добре, има чук. Ето го нашият втори... Какво? Само колко много демидж ми направиха. Да, ето за това не исках да идвам до тук. Но не имам чук, който ще мога да избягам някъде и да се боксна. Добре, не се килнах чак толкова много, но няма да съм на 65 кръв. И набих му на единия 47. Някъде ме стрелят. Не, ще ми гръмне колата, Знаете ли кой стрелвам се, баб? И останаха. Вече сме в топ 10. Ще отида. Добре, убихме го единият. И той какво има? Сега трябва само набързо да презаредим, защото ще дойде този човек, който ме среща преди малко. Бяга. И ме убиха. Добре хора, не успяхме да направим Victory Royale, но поне влезахме в топ 10. Ако видеото ви е харесало, ударете
Ако видеото ви е харесало, ударете го този лайк бутон, чукнете атака камбана, иначе ще чукна майка ви.